Днес ще разчетем схемата на този модел дантелен бордюр, който може да се използва като колан. Първо започваме на всяка схема за плетене на една кука. Въздушните бримки са отбелязани с точка. Тези чертички, които са нагоре, това са ни стълбчета. Ако чертичката е маркирана с една допълнителна чертичка горе, това значи, че стълбчето ни има една наметка. Ако е с две чертички, означава, че има две наметки. Колкото чертички има отбелязани на стълбчето, това значи, че толкова наметки имаме на бримката. Започваме да четем бримките така по редове. Първи ред, втори ред, трети ред, четвърти ред, пети ред. Няколко бримки, въздушни, изплетени една до друга, образуват синджер. И така започваме с разчитането на първия ред. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 бримки въздушни, които правим като синджер. Втори ред. В първата бримка имаме стълбче с една наметка, след което следват две въздушни бримки и второ стълбче с една наметка, което плетем в първата бримка. Следват 1, 2, 3 въздушни бримки, които закрепваме в четвъртата бримка от първия ред. След това следват 5 въздушни бримки, които закрепваме в третата бримка от първия ред. Отново 5 въздушни бримки, които закрепваме в третата бримка от първия ред, 3 въздушни бримки и завършваме в последната въздушна бримка отново с това елементче ветрилце, което се плете като първото. Така се водим по схемата догоре. Сега ще ви покажа заплитането на този елемент. Започваме първия ред с 15 въздушни бримки. Правя се началната бримка и започвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ето ги 15 въздушни бримки. Сега имаме стълбче с една наметка. Първото стълбче с една наметка го плетем като 3 въздушни бримки. 1, 2, 3. По схемата следват 2 въздушни за ветрилцето. 1, 2. И правим стълбче с една наметка, което захващаме в първата бримка. След това по схемата следват 3 въздушни бримки на втория ред, които трябва да закрепим в четвъртата бримка долу. 1, 2, 3. Долу броим 1, 2, 3 в четвъртата, ето тук, и тук става закрепването. Имаме 5 въздушни, които закрепваме в третата. 1, 2, 3, 4, 5 въздушни, които закрепваме в третата. Тук броим 1, 2, 3.
След това отново следват 5 въздушни, които закрепваме отново в третата. Ето тук. И следват 3 въздушни бримки, които закрепваме в последната. Имаме стълбче с наметка, две въздушни бримки и едно стълбче с наметка. Преминаването на втори ред може да направим с цинжирче от 3 бримки. И следва отново елемента ветрилце, който се закрепва тук по средата. Едно стълбче с наметка, 2 въздушни бримки и тук в стълбчето в началото на стълбчето захващаме второто стълбче и ето елементчето. Сега следват 5 въздушни бримки. Които закрепваме в този елемент. И отново следват 5 въздушни бримки. И отново 5 въздушни бримки. Стълбче с наметка. Две въздушни бримки и стълбче с наметка, което закрепваме в първото стълбче. За преминаването на третия ред отново правим 3 въздушни. Най-лесният начин за закрепване на бримките е така. Мушкаме куката отдолу. Стълбче с наметка, 2 въздушни бримки и в стълбчето закрепваме следващото. Тук по схемата имаме 3 въздушни бримки. Които се закрепват в долния ред. Отново 3 въздушни бримки. Стълбче с наметка. Две въздушни бримки. И отново стълбче с наметка. Отново имаме 3 въздушни бримки. Три въздушни бримки и
елемента ветрил. Отново правим 3 въздушни бримки. И стълбче с една наметка. Отново стълбче с една наметка. Три въздушни бримки. И следват 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стълбчета. Шест, 7, 3 въздушни бримки и изплитаме ветрилцето. Отново правим 3 въздушни бримки. Имаме елемента ветрилце. Три въздушни бримки. И в първото стълбче закрепваме въздушните бримки. Тук следват 3, 4, 5 въздушни бримки. Които закрепваме в четвъртото стълбче. Отново имаме 5 въздушни бримки, които закрепваме в първото стълбче. Три въздушни бримки и елемента ветрил. И така с 3 въздушни бримки отиваме на следващия ред. Ето как изглежда изплетения елемент. Значи те започват да се повтарят редовете. Седми ред е равен на трети. И се повтарят отново от трети до шести. В зависимост от това каква дължина искаме. Елемента може
чудесно да украси нашата рокля. Може да се използва за декориране на ризи или чанти. Ако имате въпроси, с радост ще отговоря на тях. До скоро!